Традиционният празник за хляба наш събра почитатели и пазители на традициите в село Симеоново. Проявата е посветена на Деня на земята 22 април, в която земеделската община Тунджа, съставена от 44 села, отбелязва своят празник и 35 годишната от създаването си. Той ни връща при земята, при нейните корени и ни дава сили за живота. Длъжни сме да помним простата истина, че земята обича добрите стопани, тези, които знаят как си, да се грижат за нея, за да ражда тя повече и по-добра реколта. В парка на населеното място ученици и членове на пенсионерските клубове в общината пресъздадоха пътят на хляба. На празника присъства и официалната делегация от ръководството на община Варта в Полша. Този празник е поредното доказателство, че хората в община Тунджа са здраво свързани с земята, каза кметът на общината Георги Георгиев в празничните си слова. Този празник е много специален за нас, защото обединява всичко, превърнало се в емблема на Тунджа през годините. Земята, хората и традиции. Животът ни е неразривно свързан с земята. И всеки тунджанец, който изпитвал особеното усещане от допира и аромата й, що ме огреят слънчевите лъчи, знае огромната сила на тази връзка. Защото тя е вдъхновението да се трудим и щедро ни се отблагодарява за грижа. Тя носи спомена за поколенията преди нас и съхранените обичаи. От стари времена народът ни, пословично трудолюбив, се прекланя пред хляба, създавайки сопечна същност, като житни зранца. Предците ни са трупали и мъдрост, и опит. Наричали са за плодородие, зажълвали са с почет и уважение към земята. Благодарение на приемствеността в селата ни, сега ние все още имаме привилегията да се радваме на вълнуващата гледка на жатварите, така както е било много преди да навлезе модерната техника. В такива моменти осъзнаваме колко е важно никога да не забравяме пътя на житното зрънце до трапеза, където хляба наш сплотява млади и стари.
а кулинарното изложение на площада в Симеоново представи традиционни български печева. Където поглед стига рими и боля, гори язовири, всичко има там, сърцата ми и хора са заря голям.